Здравейте, скъпи приятели! Отново сме заедно с вашите въпроси и темите, които изпращате на нашата електронна поща, разглеждаме в тези кратки епизоди. И в днешния ще се спрем на така, една тема, която повдигна Огнян Палатов, който се интересува от начина, по който се взимат решенията за избор на гуми в Формула 1, дали компаниите извън Пирели не се интересуват от това, че биха могли да развиват технологично своите продукти, защо изобщо е взето решение да има един единствен доставчик на гуми в Формула 1, няма ли да е бъде по-интересно, ако те са повече от един и така нататък. На времето гумите Мишлен за мокро, Гудиер за сухо и така нататък даваха една изключителна динамика в спорта. За съжаление, наистина бе взето решение един единствен доставчик да прави гумите за всички екипи в Формула 1. Това се случи преди няколко години, когато се търсеха някакви пътища за така нареченото ограничаване на разходите. По никакъв начин не се стигна до ограничаване на разходите във Формула 1, но в крайна сметка тази политика да се използват гумите само на един единствен производител в Формула 1 остана. Да не се правят тестове, защото на времето различните производители с различните екипи правеха тестове, избираха различни гуми за отделните писти и наистина беше страшно интересно. Това беше част от голямата битка във Формула 1, от двубойта между някои от най-великите отбори. Сега подобно нещо няма, защото, пак казвам, под формата на ограничаване на разходите се отиде в тази посока. Пирели прави всичко онова, практически в последните години, което искат от италианската компания ФОМ, от една страна като носител на търговските права и отборите. Прави гумите си много по-меки, отколкото те биха могли да бъдат, например, прави гумите си с много по-високи или с по-ниски работни температури, само и само за да става така, че да не се извършват състезанията с едно единствено спиране в бокса. Знаете, че голяма част от отборите търсеха пък начин да използват в още по-голяма степен, примерно мекотата на гумите, за да бъдат още по-бързи, намаляваха наляганията, обръщаха гумите обратно на тяхната посока на движение, за да се стигне до тези изпуквания през 2014 година, които, примерно, увредиха страшно имиджа на Пирели, без в никакъв случай самото производство и самата гума да беше дори в условията поставена и на нормална работа. Но всичко това остана малко на заден план и в крайна сметка чак сега вече с, как да кажа, една по-добра комуникация, която има между отборите, между производителя на гуми и между ФОМ, нещата са много по равномерно разпределени като производство, като развитие на гумите и естествено като успех. Сега, чисто търговски, дали това участие на Пирели точно в този вид помага много на компанията за нейното развитие, за нейния имидж, лично за мен е трудно да отговоря. При всички случаи, да, присъствието във Формула 1, факта, че ти обуваш Формула 1 с гуми, е имидж, начина по който ти правиш гуми, с които ето тази година се чупят рекордите на пистите, е доказателство за това, че ти можеш да правиш едни гуми, които дават изключителна скорост на автомобилите. Пирели е точно такъв производител, който обува именно подобен тип спортни автомобили, скъпи автомобили. Дори ако щете, гумите са на ниво, което трябва да даде наистина изключителна скорост. В същото време ти можеш да правиш и гуми, с които се прави едно цяло състезание, както беше Росберг в Русия след първата обиколка и до края на надпреварата. Но събития като тези, които се случваха с тях, прекомерното износване, което, пак казвам, то е абсолютно умишлено се търси, за да се прави повече от едно спиране в бокса, пък увреждат имиджа на компанията. Тъй че от тази гледна точка, тази политика е избрана вече от Формула 1 като организация и с нея Пирели са окей, защото те продължиха договора си, имаше доста дълги разговори, дали самите италианци искаха да останат в спорта при тези условия, но прецениха, че това е добре за тях,
Направиха го и ситуацията е такава, каквато е. Значи, ако нещо ще се променя, то това ще стане след 2020 година, когато отново Формула 1 трябва да се промени като формат, вече може би и като начин на управление. Ако, както Бърния Къстън каза, той по някакъв начин си отиде от този спорт, организацията му на управление се промени и така нататък, нещата може би ще се върнат към тази форма на борба и по отношение на гумите. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.